Okay. Киприс. You go shaman. Да. И само ми даваш лайн от време на време да мога да ти държа бумовете. Сега, например, ми даваш лайн тука. Давай, шамана. Давай на шамана. Стън. Кайтвай малко, кайтвай. Дизарм Warrior, дизарм Паладина, ако можеш. Дизарм. Дизарм. Добре си, давай на шамана. Блок. Добре си, давай. Защо бягаш към мен? Отивай на шамана. Тя ще пие мана. Има маната и трябва да го убия тук. Това направо ма разбива. Ама сега трябва да таковаш. Трябва ми дадеш лайн сега. Трябва ми дадеш лайн, не ми даваш лайн. Добре ли съм? За сега горе-долу. Опитвам се да те топна тук. Може и да те убият. Топвам те. Добре, стой на шамана сега, ако обичаш. На шамана съм. Не, стой! Да, ти не. Добре, давай шамана, убивай шамана. Браво. Браво! Танора, ladies and gents! Танора in the house! Of course, Alt F4. Let's go! Alt F4. Woo!